Ай, почуй! Чакайте малко. Здравейте, аз съм Гучка 48. Аз съм Гейм Съден БГ, започваме още едно клипче и Това е също една битка. Може да сме с лемове, молята. Не, човек. Арве! О, другия път. Арве! Другия път, човек, той поли. И ще бъда с моята бухалка. Добре, и да започваме